Здравейте, аз съм Боби Маринова и днес пак ще пътувате с мен. Този път се прибираме към България, понеже семейството ми организира почивка по случай рождения ден на моята мама и аз се прибирам да ги посетя, тъй като февруари месец нямам лекции, съм доста по-свободна. Тук съм в самолета и чета книжка и тук оставам да се полюбувате на кадрите от София, в която кацнах, и оттам семейството ме взе и продължихме към Стара планина. Планът ни е да прекараме една седмица след природата, което за мен означава съчетаване на работа, тренировки с време с семейството и разходки. Тук виждате красивия залез, който ме посрещна София. Това го показах вече в един мой влог, мой продукт гуаша, и ви обяснявах, че го продавам в много удобна опаковка за пътуване. Точно това е опаковката. И ако искате да си купите от мен, можете да ми пишете в коментарите или просто да проверите линка към Instagram страничката в описанието. Използвам го всяка сутрин, всяка вечер и го обожавам. Не мога да живея без него и мисля, че всяка дама трябва да го има. Продавам го доста достъпно, много бързо ще го получите, така че наистина не трябва да отлагате тази покупка. Живото спасяваща, момичета променя скулите, прави лицето по-красиво, по-еластично и просто един селфкер ритуал, който никоя дама не трябва да пропуска. Добро утро! Показвам ви закуската вече на другия ден. Наспах се доста добре, около 9 часа е горе-долу, обаче наистина имах нужда да се почина. Преди закуската пия едни зелени неща, които са много смесени и е много гадно на вкус. Има спанак, има лимонова трева, има спирулина и е много полезно за храносмилането и за кожата преди закуска. А тук имам моята любима, така да се каже, уикенд закуска, защото рядко си позволявам да ям шоколад. А това са овесени ядки тирамису. В центъра има парченца шоколад Линд. Напоени са с кафе. Това е идеята на тирамисуто. Кученцата ми отдолу плаче за родителите ми. А това е скир. Горе-долу около 200 калории ми е закуската. И сега си пия водораслите и сядам да хапвам. Ето го и туалетът ми за днес. Облякох се удобно и топло, понеже ми чака 3 часа път в кола. Ще ходим до Родопите на една като виличка, това комплекс с къщи. И като цяло ни очаква една по-така спортна, релаксираща почивка. Затова си позволявам да съм с Санзо, пуловер и кучето ми пак плаче. И сега тръгваме. Ще ви показвам по пътя какво правя, къде спираме и защо, ако реша, че нещо интересно, ще снимам за вас. По пътя работих, ядох и четох. Както можете да видите от кадрите, обядвах салата Цезар, четох книга за социалните мрежи и работих върху риск асесмент на нов мой клиент.
След обед отделих още малко време за четене и този път се записвах най-важните неща, които научавам. Много обичам да си водя записки по време на четене, особено на нехудожествена литература. Използвам тетрадките на Boss Lady, които обожавам. Оставам линк в описанието и промокод за 15% отстъпка. Показвам ви каква салатка правя. Един цял айсберг накъсан. Почнах да го режа, установих, че е по-лесно да го накъсам. С една краставица, около 8 чери доматки. Сега ще сложа тези скариджи, бланширани скариджи, като преди това трябва да ги обеля и може би ще ги нарежа. Ще сложа малко царевичка, грана падано и балсамико. Евентуално и дресинг от зехтин, лимон и балсамов оцет. Ще ви я покажа вече в готов вариант. Така, довърших салатата и баща ми вече нареди масата. Вижте колко се е постарал и колко сладко изглежда. Сядаме да вечеряме. Добро утро! Днес започвам със същата закуска от вчера. Мама до мен го закусва същото. Много обичаме и двете тази закуска. Добавките, които вчера показах. И пак гринс. Първо гадното и после наградата. Нарочно с вилица съм сложила, за да си го разбъркам по-лесно. Добавям вода и си го изпивам. И така премина денят ми в следващите няколко часа в работа, планиране и като цяло един типичен понеделник. Планирам си времето с планерите на Boss Lady, които наистина обожавам. Можете да видите колко ми беше заед понеделника, но планирането с Boss Lady си е истинско удоволствие. Докато работих, бях с ето тази маска. Много обичам да си слагам маска и да сядам да седна да свърша малко работа, докато тя си действа. Так му я отмих, сложих си тонера, който вече съм ви показвала. Слагам си кремче, слънцезащита естествено и започвам да се гримирам. Имам още една среща, един митинг и след това вече съм свободна да отделя малко време на семейството си да изляза и ще ви покажа къде ще ходим. След като работата е вече приключена, е време за заслужена разходка. Отиваме към Дряновския манастир и малко като цяло да прекараме време сред природата. Оставям ви да се полюбувате на следващите кадри. Вижте само в какви условия тренирам на килимче с гирички. При мен няма такова нещо като почивка. Аз такова животно не познавам. Ще си почивам когато остария. Така че сега е време за 1 час тренировка. Цяло тяло, гледам видеа в YouTube, правя упражнения, които знам и харесвам и така се раздвижвам. Тренировката е готова. Много съм горда от себе си. Въпреки всичко, въпреки почивката, успях да тренирам. След тренировка е време за вечеря. Вечерявам салата Цезар с пилешко филе, пармезан, чери доматки и Искам само да видите какви пантовки ми купи баща ми от Дряновския манастир. На мен краката ми винаги са студени. Тези са от вълна и са много сладки, традиционни български и ще ми останат за спомен. Благодаря ви, че гледахте моя влог. Надявам се да ви е бил интересен и ще ви чакам в следващия ми. Абонирайте се за моя канал, харесайте видеото и ме последвайте в социалните мрежи, за да поддържаме връзка.